имаме специално изненадување. Отвараме трета битка за вечера Rap Skills Македонија, Мейда и Кавана. Имаме двајца луѓе кои што ни доаѓаат од Софија, Бугарија, да ве чујам, аплауз луѓе! Чест ми да ви ги представам Прим и MVP, аплауз за двајцата! Ќе остам самите да ви се представам, на прво че од моја десна страна пристап и представите. Здравейте, Скопје! Аз съм Енди Бена. Викнете гласно! На прво че од моја лева страна пристап и представи се. Аз съм примката. Ще направим един хубав спаринг с моя човек Енди Бена. Надявам се да ви хареса. Аплауз! Айде, аплауз! Енди Бена ти иде първ, така да ти не само да вкита за тишина да ги чуеме. Може да идем, айде! Брато, почне. Окей. И сега. И ето, че първи точен изстрел ти нанасям в очите с бластера. Нанасям ти, затривам те много с по-голям замах от фломастера на настера. И ето, че много точен изстрел ти нанасям в ушите с бластера. Задраскам те с много по-голям замах от фломастера на настера. Дори за миг не си помисли, че може да се изправиш на пато и да спечелиш срещу мастера. Енди Беда, на английски може да ми викаш Енди Дизастера. Чичо доктор идва за теб с лекопласта. Лависта на каста, знам ти всичките мръсни ризи бебаста. Епическо бедствие, направо столитната напаст. Разбираш като жив труп наско, така че яш пръст. И не държаваш много рязко, защото ще те плесна. Само да знаеш каква лирическа баница, за да врата съм ти приготвил чудесна. Пак знам, че ти хареса. Идвам за тебе, Наско, и ще ти вкарам стреса. Ще те ритна през Скопие, Прищина, Белград, чак до Одеса. Ще се влачи долу ниско по земята твоята завеса, след като аз съм осъществил своята професионална намеса. Айде аз си обеса и кой да блъскаш за преса, господин хип-хоп отреса. Киборг изкуствен, няма никакво време да влизам в твоя филм с духа прочувствен. Често ти казвам, брат, няма нужда от толкова излишна драма. Толкова съм по-добър от теб, че от това, че в момента правя батъл с теб, направо ме хваща срама. Ще те скъсам на рими, бе, брат, направо ще ти взема здравето. Дойдох да спечеля битката и за здравето. За здраве, Скопие! Енди Бена, луѓе, аплауз! Енди Бена. Прим, брато, стеме. Айде. Чек! Бедица, пази си, като заплаха по телефона. Имаш студио, обаче с прах по микрофона. Затвори уста, съдбата ти ще бъде пагубна, като част от римската войска срещу Спартак в Скапула. Стига мокри буски и водни мускули, отвън лошо, отвътре яко скупали. Душа прекупена, думата е кочина, навън сме яко изтупани. Пълно е виж си опашката на гълъб и перата щупени. С колизен параход минавам през зала ти. Бих те убил бавно като живака в лекарствата на баба ти. Светиш ярко като вечерница. Планираш да ми вземеш пешка, докато чукам твоята царица. И ти си в кюпа, епитафия за гонищите коли и бижута. Падаш от рая, па къде ти е парашута? Не си неприкосновен, по-скоро обособен като илюзия. Гониш си, че си бездарен, но не е дисидента, част от ужаса. Бедица, тук ще посиним лицето. Всички знаят, че имаш хероин в сърцето. Сравняваш изполин с перцето. Рапа ми ти действа като мескалин под непцето. Ти за мен си пластелин в ръцете ми. Изгаряш да ми светиш като керосин на бетени. Ти си синоним на труп в ковчега си. Аз при теб съм властелин в разцвета си.
аплауз! Принудяние ми За бе! мен е огромна чест, че имам възможността да правя с този човек. Слушай сега, Наса, какво ще ти каже ентипедицата. Тук май нещо не се разбрахме, явно има някакъв проблем по жицата. Ако рапа беше село, аз съм селския кмет, а ти кметицата. Като любимата ти книга от детството, аз ти изяждам със корицата. В лицето ти пицата направо я натърквам. Такива палачета директно ги затърквам. Ти си като изтъркан тъп виц, на който никой не се смее. Докато те слуша някой Наско, най-много да се прозее. Един голям и много тлъст среден пръст в лицето да ти развее или да ти каже, че ставаш, ама точно преди да изтрезнее. И няма средно положение. Ти ще бъдеш поразения в днешното сражение. Ти жалко бледо отражение, една издъхваща сянка. Защото слънцето бате, свършва своята дрямка и сега ще те огрее. За такива издъхващи типчета като тебе много скоро направо няма да се живее. Ще настане убийствена жега, даже може и да ти стане лошо бенега. Ще се щупиш като джойстик на сега. Аз не просто ти говоря, Насе, а ти кува ковчега. Ти си някакъв смешен мишок. Вместо да се опитваш да правиш рап, ходи да търсиш еднорог. И знай отдавен във вир дълбок, на дъното ще бъдеш намерен, ако и ти като някои други се окажеш предател неверен. Аплауз, аплауз! Ево. Бе да, от главата ти тиквено ще си направя канаска. От рапът ти скучен заспивам като след 5 ксанакса. Свърдиш на стара вакса, ела ми в красна ведица, демодеси като Франк Синатра. На жегата от микрофона печеме свинско, ела ти изпечеме и тебе, свиньо. Свършваш бързо на сцена като десетка кемо, персонажа ми впечатлява като творец за Кремъл. Извисявам се като кулата на копитото, за друг път ти пълним със сяга коритото. Жена ти чака клиентела на ЖП перон, и то за не повече от банкнота с Петра Верон. Триумфен Селено марширува 13-я легион. Ти си ужасния бълък, аз съм ужасния закон. Плюс 16 бара, обезглавявам 16 господаря. Режем главата на феодалата, кара се короната на царя. Какво остава? За нищожни пелтеци, с кожени елеци, олигофрени във всички приложни аспекти. Пожалки от униформени кюфлеци, в асфик тъмносини вектори. Майка ти плаче в ръце с китни букети и китки четни, лъживи четки. От компаци настали в ветроветки. Бих те слушал. Бих те слушал поради душевна хигиена. Шум запатата усмивка на поредната хиена. Рапираш сякаш е април и имаш седна хрема. Маркетинг идеята ти поредна бедна схема. Не пиша рими, пиша условията за откупа ти. Вдишвам димно освен на космириш и на космите ти. Ела с пълни сили, срещаш халата във вихър. Стоиш пред горила, стъпваща по скалата на Рихтер. Хайде, аплауз, Калана! Трета рунда! Трета рунда, йо! Виждам, че корема свил си, абе бро да нямаш язва. Ти си просто поредната сянка, която пред мен залязва. Виждам, че корема свил си, абе бро да нямаш язва. Ти си просто поредната сянка, която пред мен залязва. Ще те върна в първи клас, с лекота и без отсрочка. Ако рапът ти беше поч, аз няма да съм този, който ще го почка. Свали оръжието долу и отвори очи браточка. Всичко, което до тук каза, е въпрос на гледна точка. За мен е важно ей тук да си буден, за нови идеи да бъдеш готовност. Последното нещо, което на рапа му трябва е творческата ти безотговорност. Аре малко по-сериозно, че ме караш да се държа невозно и накрая ще стане напечено и често казано доста грозно. Веднъж до 10 банки кръв поне ще трябва да ти напият, след като
моите бясни рими в гърдите те прогнижат и те изжият. Змей кръвта ти ще изпият, ако се правиш на много отворен. Ако искаш да бъдем на едно ниво Наско, трябва да се качиш на етажа горе. Дали си рил, дали си престорен, дали си крал или шут притворен, няма никакъв смисъл, защото накрая ще останеш скитник бездомен. Това май за теб е миг преломен. Обърни внимание на този омен, защото ти е много голяма устата и говориш пълни неверности. Всичко, което до тук каза брат, не ми донесе никакви ценности. Даже бих казал, че рапът ти грозен е. Разбери го, мойче. А моя рап е убав, като македонско девойче. Това беше подкъста, момче. Окей. Вената бърка рапирането с детска приказка, както бърка и портриването с венерическа. Надуми главата по пътя от София, единственото по-дървено от твоя рап е философията ти. Само не се стрескай, защото ще преувелича нещата. Стрескате само за да получа резултата. Ах ти досадна гнида в косата, аз съм гида фана, зида пред парата, продадох на изида децата. В обаля на цената на една годишна заплата. Съдбата ти помрача от Мортиша Адамс. Парична награда за трите педала, стоящи надясно в модела джип на Лада. И колежката ти ужасна като Атина Палана. Мезе Катино ми обяда, мъжеството ти клати в глебана. По дяволите е сатирата продължава. Ти си в обятията на Ада, аз съм прокатито, от което приятелите ти бягат. Запели тък като предател Запил тък като предател в засада. И кой пак уста отваря в планината с главата ти в Самара. Скачай към тавана, не очаквай да те хвана. Пияром, сякаш съм на празник в Хавана. Това е това, луѓе, еднакво остане да ви чуем! Сакаме иначе да чуем Тенди Беда! И една за прив! Скопие ми Скопия ме удобно, обаче до Бугария ще дойдем и ще останете така по кратка пауза и не ви случи четвъртият петъл.